Малко наляво. Аз съм гений! Работи! Поглъщане на енергия. Завършено. Изстрелване защитен лазер. Тази кола е страшна! Май не трябва да я ядосваме! Вражески отряд засечен. Върви късно! Бягай! Шеф! Новата ви кола не е на себе си! Опитва се да ни унищожи! Може би вие не сте на себе си, защото непобедимата ми кола ви научава, че... Цел засечена. Колата не е на себе си! Спасявайте се! Какво направихте с перфектната ми кола? Бързо! Към замъка! Добре, да неутрализираме стоманата. Трябва да вземем ключовете. Ами вземете ги. По-добре е някое дете да отиде, а аз да остана тук. Ама Няма да ходя. Няма начин. Я стига! Не може да правите така! Ние сме деца! О, просто защото съм единствения голям и ми плащат, за да ви гледам, трябва да съм толкова. Цел засечена. Бягайте! Ха, това е достатъчно, кола! Ха? Защо не работи? Шеф, скъпи, какво става? Нищо не става! Стоманата преследва децата ми, как да я спра? О, колата никога не спира, освен ако не елиминира целта си. Да, съжалявам, но нищо няма да я спре. Успех! Нищо няма да спре стоманата! Сетих се за нещо! Колата преследва вас, не мен! Скрийте се в къщата на дървото! А вие къде отивате? Страхливец! Говорейки за страх, бягайте! Тук е безопасно, нали? Убедена съм, че не може да се изкачи. Вражески отряд засечен. Активирай бобър. Но за какво му е резачка на бобъра? Мисля, че това е краят. Радвам се, че имам такива приятели. Да, аз съм страхотна. Тази кола иска мен. Точно така! Купих още една, защото нищо не може да спре стоманата. Сега се разкарай от децата ми! Нова цел засечена. Шеф! Вие ни спасихте и даже унищожихте две от своите коли. Вие сте моят нов герой. Да отидем да тренираме унищожаване на неща, за да сме готини като нашия шеф. Супер! Го направи!